Здравейте, хора! Днес ще играя на един мой. Какво? Чакайте ме. Ще включа един. Така. Така. Айде бе! Така. И... Залежда. Да, залежда. Какво? Не се играл това. Изхвърлила си ме на буклука, след като съм се родила. Но не, мамо, не ме стискай. Много ме боли. Не съдиш. Мама ме стиска по раната. Мамо, моля ти те. Много ме боли. Но... Когато попитах госпожа Тисен, че детето вълнува заради треската, но ми се стори странно. Имам чувството, че тя крие нещо. Ще се вършиш. Така хора, върнах съм. И ето. Избрах един колосъвен. Който на мен особено не ми хареса. Нещо правя смешни клипчета. И кетч ще има тук. Ти си така. Кой искаш тебе? Файт! Какво? Какво сте ви? Що сте толкова грозни? Много не сте грозни. Нищо. Кой искаш? Кой искаш, мама? О, да, майка да си полея с бутона. Абе, нищо да. Кой искаш? Кажи ми кой иска. Тук ма дразни, бе? Няма да бе.
Няма дърво. Телефонът е отговаря ли да ми говориш? Не се казвам. Как го назвам съм? Ей! Те така на нещо. Как го назвам съм? Така ми така нещо. Будема. Опа, забравих. Забравих да го включа. Дай, кой скача? Откъде го изсече това? Какво? Ти мене ли ще удръж? Файт! Я умирам. Значи ти съм умрал. Аз удрал ли съм та? Тапанар просто. Ей сега. И Бришко, магазин. Да, благодаря. Слушай, что? Не показывай мне пожалуйста, русец. О, къде си бил? Иска съм много доволен, че най-накрая ще поехме на училище. Кова? Искам да лежда злата, господина. Да, искате да умрете, добре. Ще изпълня вашата молитва. Някой съм лепна и сега аз като изгоня от серверчета ми. Серверче. Не, първо да те убия. Дай ще умре. Защото това ще стане ето сега. Ти ще не си признава. Ай, ти сега. Ай. Добре, фай. Я умирай. Виж сега. Файт. Сега ще те убия. Тъпанар, ти си просто панар. Нещо ми обърна телефона. Ай, сега се набива, шибан телефон. Не, разбира се, аз май ще умра, където ето го там. Ето го, тъпанарина. Лепнат. Не си. И сега ще умреш. Просто панар. Какво? Добре. То започваме с много лазбени. 3-4, арето се тръгва. Видях аз? Сега е твой ред. Ти ме отдава се. Шеф, чернажен. Защо телефонът ми така заби? Защо? Аре, защо е? Добре, ще се прашам много важно. И сега ще... Удачно му още веднъж време, аре, изгараш.
Пушу даже. Кое? Виталий продолжит сагар. Сап. Сып. Да сама. Да забыл. Ты как бы на товарища понял эпизод на... Какого? На този мап. В принципе, трябва да прави друго, но аз правя друго. И това... Довиждане.